Вие гледате Туризъм БГ. Отново е време за пътешествия. Днес ви предлагаме да включите павликени във вашия маршрут. Богата история и възможности за почивка. Останете с нас! Град Павликени е селище с богата история. Районът е бил населяван от дълбока древност. Тук е имало живот от новокаменната и каменно-медната епоха. Траките били онези, които защитавали тези земи дълги години. След век и половина борба те били покорени от римляните. Археологически находки, намерени в района на днешния град, свидетелстват, че в миналото, около 4 век преди Христа, е съществувал голям керамичен център. Варварски нашествия завинаги прекъснали работата на гранчарските колела. Днешният град Павликени възникнал на мястото на старо селище, което носило името Павликян. Утвърждението на читалището като огнище не само на просвета и култура, но и на революционна дейност и подготовка за участие в бъдещите исторически събития било един от основните моменти през Възраждането. След освобождението, пътят на историческо развитие довел до процеси, които променили Павликени изцяло. Село Павликени още тогава се утвърдило като водещо в района, изпреварило по развитие съседните села и се превърнало в земеделски, търговски, религиозен и културен център. След 1943 година селото Павликени добива статут на град. Името си градът получава от павликянството. Това е едно от най-значителните средновековни социално-религиозни движения в Югоизточна Европа. Павликяните се установили по тези места през втората половина на 14 век. Били подгонени от османското нашествие на Балканите, както и от официалната православна църква. Основаното от тях селище било наречено Маринополци, но мюсюлманите и православните от околните села го назовали с името на сектата – Павликян. В много географски карти от 17 и 18 век и в доклади на католически мисионери се среща името Маринополци. В османски архиви обаче, както и в различни регистри, се посочва името Павликян. Всъщност и двете имена били използвани едновременно. Ако искате да разкриете истинското лице на едно селище и как се е формирал неговият характер през годините, то местният музей ще ви разкаже много. Създаден през 1978 година, музеят съхранява, проучва, опазва и популяризира историческото наследство на Павликени и още 20 селища в региона. Добре дошли в Павликени. Регионът ни е много стар. Можем да кажем, че поселение от най-старите хора са откривани още от медната и каменно-медната епоха и новокаменната епоха. Повечето обаче са били в пещерите край Емен и край Мусина. По-нататък, през периода на тракийските поселения, в региона имаме заселени няколко племена, които не са толкова големи и известни, но оставят свой отпечатък в културата и в наименуванията на местностите, например. Това са крубизите и юздицензите. Крубизи и юздицензи. Много интересни племена, те не са толкова големи, но също са част от тракийската култура. През периода на римското владичество тракийските племена крубизи и юздицензи са били асимилирани от римските завоеватели, но по мирен път. И постепенно тракийската култура в региона се романизира. В същото време в региона се заселват много римски ветерани и войници от римската армия, които закупуват и придобиват имения, както е вила Рустика край град Павликени в местността Върболски ливади. Тези пенсионирани ветерани създават свои производства и стопанства. 4 са постоянните експозиции, които може да разгледате. Археологията е представена от керамични съдове от античния керамичен център край града. В двора на музея са изложени архитектурни фрагменти, колони, надгробни паметници, посветителни надписи, части от гробници от периода на античността. Античният жертвеник, ара,
е изработен от мрамор с височина 92 см върху основа с формата на квадрат. В средата на три от страните му са изобразени животински бичи глави с рога, така наречените букрании. Фронтонна част от гробница. Вероятно фрагмент от надгробна стела, намерен в землището на Павликени. Музейната експозиция «Възраждане» представя периода на национално-освободителните борби в Павликенския край по време на Османското владичество. Специално място е отредено на дейността на Бачо Киро и местните революционни комитети, както и на четата на поп Харитон по време на Априлското въстание през 1876 година. Павликенският край е освободен още в първата фаза на освободителната руско-турска война през 1877 година, в която участват над 200 опълченци от селата на района. Така че региона е населен с много будни българи, които приветстват по-късно освобождението на България. Ние сме освободени още в първи етап на войната, през 1877 година. Матей Миткалото. Той е много интересна и много неподценявана личност, ако мога така да кажа, защото макар че с духовен сан е духовник, в същото време е революционер, съратник на Левски, запален естествоизпитател. Той се опитва да направи перпетум мобиле. Опитва се да направи пушка, която да стреля с няколко дула. Читалищата с библиотеките към тях са създадени по идея на Матей Преображенски. Като материалния отпечатък за неговия гений е идеята за създаването на вечния календар. Уникалният стенописен вечен календар е създаден по идея на отец Матей Преображенски и изработен през 1870 година от тревненския зограф Венко. Календарът е с размери 158 на 116 см, и е изписан върху стената на Българското народно взаимно читалище в село Михалци. От 2000-та година оригиналът на стенописа се съхранява тук. Това е единственият запазен веществен документ за самородния гений на Преображенец. За наше щастие, това е най-ценният експонат и се съхранява в нашия музей в момента. И той е, може би, едно от малкото доказателства, че Матей Преображенски, освен религиозен и духовен сан, има много светски познания, тъй като неговия вечен календар отразява чисто религиозни аспекти, празници и битие на православния българин от това време, но в същото време показва и философски размисли за живота, дори показва положението на континентите в северното и в южното полукълбо. Най-атрактивната част на експозицията е раздел етнография, в която тематично са представени отделни моменти от бита и трудовата дейност на хората от Павликенския край през периода на Възраждане. Показани са характерните за региона носии, тъкани, шевици и женски накити. Музейната експозиция завършва с раздел «Нова и най-нова история», в който е проследено развитието на Павликени от освобождението до 60-те години на 20 век. Акцентирано е върху първите занаятчийски работилници, фабрики и кооперации, отделено е специално място за дейността на Павликенското читалище, първите училища, обществени организации и дружества. Thank you.
Намираме се в античен керамичен център край Павликени в местността Върбовски ливади. Това е един уникален музей, открит през 1971 година, музей на открито от периода 1-4 век. Най-голям принос за развитието на обекта като музей на открито има неговият откривател, археологът Богдан Желев Султов, който не само, че го открива и разработва, но той конструира сградите, които са построени с материали от обекта. За 9 години проучва технологията на производството, керамиката и начина на функциониране на цялата сграда и комплекса към нея. В горния басейн се слага глината, която е изкопана и подготвена. Пуска се вода, отива в долния басейн, където вече е поизчистена от по-едрите частици и накрая в най-долния басейн се оттаява най-финната и хубава глина, която става заточена и за заработка на съдовете на керамично колело. От тук се подава вече изработения материал глинения, на гранчарско колело се обработва от гранчаря и накрая са демонстрационните работилници и пещите, където се запеква готовата продукция. Керамичният център бил разделен на няколко сектора, като най-добре проучен е централния сектор. В него е разкрита римска вила от 1 век след Христа, съществувала до втората половина на 3 век след Христа. Втори архитектурен комплекс, който се е намирал на северозапад от римската вила, бил пещ за изпичане на битова и строителна керамика. Останки от жилищни сгради и още 7 пещи са открити в трети самостоятелно обособен архитектурен комплекс. Вероятно тази постройка е изградена още в началото на създаването на имението. Тук са открити множество интересни находки. Варовиков бюст на император Комод, мраморна оброчна плочка на тракийски конник, предмети от метал и кост. Това е надгробна плоча, която беше открита наскоро до керамичния център, посветена на Гай Орсидий Сенецион, живял 40 години и е направена от неговата благоверна съпруга Юлия Валентина. Плочата е интересна, защото представя две женски фигури в горната част на надгробния паметник и един мъж, който е като тракийския конник представен. В същото време отстрани на плочата има интересен барелев, където се вижда фигура на дете. Най-вероятно е в родствени връзки с починалия Гай Орсидий Сенецион. Предположенията са, че Гай Орсидий и Юлия Валентина най-вероятно са били част от живота в тази римска вила, точно в периода на разцвета на античния керамичен център. Южната страна включва три сгради – баня, жилищна и стопанска постройки. Банята е от верижен тип с басейни за топла и студена вода и отоплителна подова инсталация – хипокауст, изградена от специално направени глинени тръби с отвори за преминаването на топлия въздух. В западното крило, в непосредствена близост до входа, се намира хореома.
сграда за съхраняване на зърнени храни, състоящ се от две обширни правоъгълни помещения, подовете на които са били изолирани, за да бъде запазена суха продукцията. Интересен експонат в музея е оброчна плочка на дунавски конници, една от малкото намирани в нашите земи. Датира се в периода 2-3 век след новата ера. Оброчната плочка е интересна, защото в нея се виждат римски божества, Сол и Луна, богинята Майка и конници с фригийски шапки. Все още не е проучена достатъчно, но е уникален и за опазен обект в античен керамичен център. Има само 3 такива в България. И все още не са проучени иконографията на този образ. Какъв е в тези фригийски конници, тъй като Фригия, знаете, се намира в днешна Финикия, където в Мала Азия. Каква им е ролята, каква е връзката с древноримските божества Сол и Луна. И се предполага, че в региона е имало и много такива занаячи и заселници от Мала Азия, които са донесли своите култови, своите вярвания, преплетени с латинизираните траки, се получава един така смесен култ към тракийски, римски и близкоисточни божества. В много от селищата на провинциите Долна Мизия и Тракия, в някои от градовете на провинция Дакия, дори на Кримския полуостров, са откривани произведения от ателиетата край Павликени. Античният керамичен център е най-добре проученият обект в Югоизточна Европа. Всъщност, целият комплекс бил създаден в края на 1 век след Христа, още преди да бъде основан Никополис ад Иструм. Сърцето на централна северна България, сгушен сред живописна природа, градчето Бяла Черква посреща гости и туристи, защото има какво да им покаже със своята богата история, култура и интересни забележителности. Историята на Бяла Черква започва, когато най-старите жители, траките, са дошли по тези земи. Днешна Бяла Черква възниква на това място, върху територията на селце, наречено Мурад Бей, което е било владение на Гази Феруз Бей. Първият заселник е бил Петко, когато са наричали Келеш Петко, от едно село Севлиевско, който е бил работник при тукашния бей. Той му предложил да се засели тук, да се задоми и така започна да се населява селото с много български семейства. Името си Бяла Черква възвръща след освобождението през 1878 година. Един от първите паметници у нас, издигнати в чест на освобождението още през 1878 година, е камбанарията паметник в Бяла Черква, символът на града. През 1929 година на камбанарията е монтиран часовник, който и днес отмерва времето. През 1832 година тук се построява църква, първата църква. По-късно през 1866 година е построена църквата Свети Димитър, която съществува и до днес. Thank you.
Църквата Свети Димитър в Бяла Черква. В нея са вградени колони от античния римски град Никополис ад Истро. Тук се съхраняват ленните останки на Бачо Киро. Изящният иконостас и амвон в новата църква са дело на калоферски резбари, които участват в четата на попа Харитон и Бачо Киро и загиват в Дряновския манастир през 1876 година. Забележителен архитектурен, исторически и художествен паметник. Няколко са видните личности, свързани с Бяла Черква. Един от тях, най-силният образ може би, е този на Бачо Киро. Този паметник е построен преди 45 години по повод 100 годишната от Априлското въстание през 1976 година. Тогава, когато селото Бяла Черква е обявено за град и тогава, когато се открива и историческия музей в града. Бачо Киро става учител, още не навършил 14 годишна възраст. И учителство в продължение на 27 години, от краткия си 41 годишен живот, той е този, който създава първото селско читалище в България под името Селска любов, тук в Бяла Черква. Една година след създаване на читалището, учредява и театрална трупа, бил и пътешественик и поет. Тези пътувания той отразява по-късно в своите стихотворни пътеписи. Познавали са го и родителите, и децата, които е учил. Бачо Киро успява да вдъхнови толкова много хора да се включат в четата, която поема към Дряновския манастир. 101 мъже се включват в четата, която поема под ръководството на Бачо Киро към сборния пункт село Мусина, където поп Харитон е избран за войвода на четата. Четата участва в 9-дневни сражения в Дряновския манастир. Манастирът е опожарен. 75 от 101 четници, участници в четата, са жестоко убити. Бачо Киро е обесен на 28 май 1876 година. Етнографският музей е разположен в центъра на града. Строена през 1912 година, тя е известна като Старото читалище. Палитра от носии, тъкани, шевици. Предмети от бита, накити и пособия от земеделието, лозарството и различни занаяти, практикувани в града и в района на Павликени. Фотоизложбата представя един своеобразен ретропортрет за живота през 19 и 20 век в града. Регионът на Павликени и Бяла Черква. Археология, римски комплекси, антична керамика, селскостопански и етнографски изложби. Изключително и не толкова популярно място. Заслужава си да дойдете тук. Открийте красотата на България. До следващото пътуване!
Пишете ни на turizmklomba@bnt.bg и не забравяйте да ни следвате във Facebook.